Здравейте и добре дошли в канала Нашата игра. Днес искам да ви представя едно място, което далеч не попада под светлините на прожекторите. Но действително за своите фенове, хората на Уест Йоркшир, Западен Йоркшир в Англия, е един символ, дом. Или всъщност Джон Смит Стадиум, домът на Хъдърсфилд Таун. Разположен в живописния Западен Йоркшир, този стадион е открит през 1994 година. Капацитетът му е за около малко над 24 000 души. Всъщност, когато открит през 1994 година, той определено е известен в цяла Англия като изключително модерен за времето си, със своята асиметрична архитектура и 4 отделни трибуни. Той се превръща бързо в новото сърце на спорта в Хъдърсфилд. Интересното е, че този стадион се използва не само от футболните отбори. Тук играят и Huddersfield Giants, един от най-старите ръгби лиги клубове в света. Отбора на Хъдърсфилд Таун, или известен още като Terriers, е клуб с дълга и богата история. През 20-те години на миналия век те стават първият английски клуб, печелил 3 поредни шампионски титли – 24-та, 25-та и 26-та година. Това става под ръководството на Хърбърт Чапман. Именно същия Чапман, който по-късно се превръща в една от легендите на Арсенал и човек, който помага на този отбор през 30-те години да се превърне в суперсила. Клубът на Хъдърсфилд преминава през редица възходи и падения, включително драматичната промоция във Висшата лига през 2017 година, първата от над 40 години. Въпреки ограничения бюджет, Хъдърсфилд се бориха с огромни имена и оставиха своя отпечатък в елита. Лично за мен, когато имах възможност да заснема тези кадри с дрона на живо, усетих едно огромно спокойствие. Мястото, където се намира самия стадион, от едната страна има някакво възвишение като гора и въобще място, където се среща история и настоящата, тъй като самия град Хъдърсфилд е изключително стар, чак изключително, нямам си на идея, но стар град е и се усеща едно такова чисто историческо. Да, със сигурност тук няма да видите някакви лъскави прожектори като на Олд Трафорд или Анфилд, но самия стадион има душа и това може да се усети. Мястото излъчва една принадлежност, идентичност, усещане, което сигурен съм, че само истинските фенове на футбола ще разберат. Джон Смит Стадиум е не просто стадион, и със сигурност не просто стадион за местните хора. За тях той е дом. За футбол, за ръгби, за място за събиране, където да се създава една общност. Ако някога имате път на там, отделете време, вижте го на живо, заслужава си. А до тогава не забравяйте да се абонирате за още футболни кадри от въздуха, както и други истории от света на футбола. Чао!